Здравейте, уважаеми зрители на Спортал БГ и Спортал ТВ. Намираме се в залата по бокс на Диана Бат. С мен е световната ни шампионка по бокс Станимира Петрова. Станимира, двукратна носителка на Купа Странджа. Кое от двете издания беше по-трудно за спечелване, миналогодишното или тази годишното? Здравейте. Не мога да преценя кое е по-трудно и кое е по-лесно. И двете са, може би, еднакво трудни. Но съм щастлива, че в крайна сметка успях да се справя и с двата форма. С каква стойност е за теб тази купа? Така предродна публика се провежда, имаш агитка. Колко е голяма стойността? Много е голяма. Значи за мен това е една оценка на цяла България. А даже в момента и не само от България, защото, както знаете, по друг начин беше раздаването на купите. Този път имаше гласувания, супервайзер, ръководства, журналисти. За мен е даже тази втората, може би, е още по-голяма стойност от тази гледна точка. Така, това беше първото състезание, на което вече се видяха новите приеми на националния селекционер Хуел Арате. Ти как се чувстваш след първите си тренировки с него? По-лесно ли ти става? Има ли някакви изненади? Нещо, което все още не си усвоила? Разбира се, винаги ще има неща, които не сме усвоили. Значи той е според мен един много добър треньор и има много материал и много идеи в него. Значи, в момента много тактически неща и технически ни показва, разнообразява определено бокса в България и мисля, че ще бъде страшно полезен за по-нататък резултатите. Неговата оценка и тази на президента на федерацията Красимир Ильински за твоето представяне беше много добра. Ти самата как оценяваш това представяне? Аз също съм доволна, но това беше просто една стъпка към главната цел и не отдадах много внимание на радостта и еуфорията от факта. По-скоро мисля, че трябва да погледна за грешките и пропуските, които имам. Така, може би това ще си остане тайна, ще си работиш сама върху тях, няма да ги издаваш какви са грешките и пропуските ти. Да. Добре. За съжаление, турнира така започна с един неприятен инцидент с другата наша представителка в категория до 51 кг, Стойка Петрова. Вие двете в какви отношения сте? Изяснили се всичко? Тя имаше така някакви... мислеше, че нарочно не се е случило това нещо. Самият президент на федерацията говори с двете. Така, има ли някакво напрежение или всичко е нормално и просто ще решавате коя е по-добрата на ринга? Мисля, че нещата се нормализираха. Много неприятна беше ситуацията, но случват се и такива неща. А пък вече за кой ще ходи, в крайна сметка все още имаме състезания. Този месец първо имаме турнир в Испания, след това имаме републиканско първенство в Русе. И в крайна сметка до квалификациите, които са на 7 април в Турция, ръководството ще вземе решение. Всичките тези турнири ли ще решат коя ще отиде или примерно само републиканското ще е решаващо или ти може би не знаеш? Не можеш да отговориш? Не, не мога да отговоря аз на този въпрос. Добре, ако случайно ти се бориш за олимпийска квота, така мислиш ли, че имаш шанс да успееш да спечелиш квота, защото но регламентът е доста труден. При вас жените специално? Да, мисля, че е възможно. Не само квота да взема и медал от олимпиада. Какво мислиш за това, че само три категории при жените се допускат на олимпиада, пък при мъжете са много повече? Чувствате ли се по някакъв начин ощетени жените от този регламент, тъй като олимпийските игри са на 4 години, доста важен форум за всички спортисти? Не мисля, че се чувстваме така, защото в крайна сметка в Лондон за първи път вкараха в програмата проекта олимпийски са още две категории за 2020 година и в момента женския бокс с невероятни бързи темпове се развива, така че скоро може да станем равностойни на мъжете. Казваш, че се развива с бързи темпове бързкия бокс. Тук получихте женския бокс в България, получи едно такова признание и ще му се обръща по-сериозно внимание в следващите години от Министерството на спорта. Благодарение на теб и на Стойка, които сте световна и европейска шампионка, ли се получава това или просто са решили в един момент да обърнат внимание на женския бокс? Според мен първо, че в световен мащаб се развива женския бокс и второ, в крайна сметка България е благодарение за нас, според мен. Не знам.
Когато си на ринга, чуваш ли подкрепата от трибуните и дава ли ти някакъв стимул или си съсредоточена само върху представянето си на ринга? Различно е всяка среща. Някой път чувам всички, някой път чувам един-двама човека избирателно, но не знам как, по какъв начин избирам кой да чувам. Различно е. Може би зависимост до каква степен съм се отпуснала и съм освободена на ринга, тогава мога да чувам и всички и да не ми прави впечатление това. Като цяло, колко какво ти мислиш, че ще успеят да извоят българските боксьори за Рио? Не мога да отговоря на този въпрос, но се надявам колкото може повече толкова. Ти какво си пожелаваш в личен план за тази година, която е доста важна? Световна титла, олимпийска титла, европейска титла. Ще имаш ли сили за всичко това нещо? Така ще останеш ли здрава? Всичко да, и ще успееш ли да останеш толкова дълго време фокусирана върху целта си? Ще опитам. Това е целта. Благодаря ти много и ти пожелавам успех и най-вече да си здрава. Благодаря ви.